Компанията, която остава непоколебима и спазва правилните принципи. Компанията, която се насочва към света с правилните принципи. Компанията, която расте заедно с клиентите си и споделя щедро. Ние сме Атоми. Атоми, която непрекъснато расте от създаването си през 2009 година, е глобална компания за мрежов маркетинг с присъствие по целия свят. Цел номер едно на Атоми да надхвърли удовлетворението на клиентите и да постигне техния успех продължава да бъде основен приоритет и до днес. Предоставяне на продукти с добро качество на разумни цени. Конкурентоспособността на Атоми се крие в характера на дистрибуцията. Философията за продуктите е абсолютно качество и абсолютна цена, която Атоми практикува от самото си създаване, е заложена във всички нейни продукти, като здравословни функционални храни, продукти за красота, битови стоки, храна, мода, домакински уреди и други. Атоми Хемохим превишава 1,6 милиарда евро в кумулативни продажби. На първо място в националния износ на функционални здравословни храни. Разработен като част от национален проект от Корейския институт за изследване на атомната енергия, Хемохим притежава 23 международни патента и пише история през 2023 година като първият в страната, който предлага двойна полза за здравето – повишаване на имунитета и облегчаване на умората. Absolute Cell Active Skincare – водещ продукт, надхвърли 1 трилион корейски вона в кумулативни продажби. Получи наградата Крал Седжонг от Корейската служба за интелектуална собственост, първата в козметиката, и беше обявен за продукт от световна класа за следващото поколение от Министерството на търговията, промишлеността и енергетиката. Атоми дава приоритет на клиентите, получавайки сертификат за управление, ориентирано към клиента за 3 последователни години. Рядко постижение в индустрията. От откриването на клона си в САЩ през 2010 година, Атоми се превърна в глобален център, свързващ производители и потребители по целия свят чрез 27 клона в Азия, Южна Америка, Океания и Европа. Продуктите на Атоми се оказаха изключително популярни на международните пазари. Постигане на най-високо класиране през износа на здравословно функционални храни и лекарства без рецепта. След присъждането на експортна кула в размер на 300 милиона евро, компанията достигна кумулативен износ от 1,8 милиарда евро през 2024 година. След като стартира своя клон в Европейския съюз, Атоми планира да се разшири в световен мащаб с акцент върху Африка, Централна и Южна Америка и други нововъзникващи пазари. Стратегията GSGS на Атоми, което означава глобално снабдяване, глобални продажби, позволява доставката на продукти, които съответстват на философията абсолютно качество и абсолютна цена чрез глобалната мрежа на Атоми. Системата за успех на Атоми, при която компанията провежда всички семинари, позволява на всеки член да постигне успех, независимо от индивидуалните способности. Това е движещата сила за отличителния растеж на Атоми. Семинарите за успех, които свързват онлайн и офлайн сферите, живо предават визията на Атоми на членовете по целия свят, представяйки визия за глобален успех, който надхвърля времето и пространството чрез сливане на бизнеса и културата. Проектът ACTS е стартиран, за да култивира глобални лидери и да даде възможност на активните членове по целия свят. Атоми продължава да осигурява непоколебима подкрепа за успех, включително чрез повторното отваряне на гората Сонгнисан като център за преживяването на марката Атоми. За да постигне абсолютно качество и абсолютна цена и да осигури ангажимент за качество от страна на своите партньори, Атоми предоставя различни мерки за подкрепа на партньорските компании, като плащане в брой в рамките на една седмица от доставката, безлихвени заеми за оперативни средства и съвместни системи за управление на качеството, наред с други. Това създава култура и съпътстващ растеж. Атоми прилага различни политики, за да осигури устойчиво съвместно съществуване с Земята. Компанията насърчава рециклирането на ресурси и възстановяването на околната среда чрез обновяване на продукти, насочени към инициативи за нулева употреба на пластмаса, увеличаване използването на биоразградими пластмаси и екологични материали, както и въвеждането на интелигентни опаковъчни решения. Приносът на Атоми надминава не само нейната индустрия и дистрибуторския сектор, но и е на най-високо национално ниво.
През последните 3 години процентът на даренията на компанията спрямо приходите е 30 пъти по-висок от този на дистрибуторската индустрия, което я нарежда на първо място сред 500-те най-големи компании в Корея. В резултат са получени множество правителствени награди и сертификати, включително правителствени отличия за устойчиво управление и добро дарителство, сертификат за семейно-приятелска компания, както и избор за една от най-добрите компании за работа в Република Корея. Културата на споделяне на атоми се разшири отвъд националните граници, като компанията, членовете, партньорските компании и ръководителите активно се ангажират в дейности за социалния принос по целия свят. Компанията, която остава вярна на своите принципи, докато създава нова култура на разпространение. Компанията, която се разширява глобално с доверието на хората по целия свят. Компанията, която мечтае за успеха на клиентите, надхвърляйки удовлетвореността на клиентите. Компанията, която цени духа. Ние сме гордият Атоми.